Добре, тук съм идвал да цъкам. Опитвал си да си направи къща, но като е разбрал, че е нуб, е било твърде късно. Майнкрафтските шеги просто не ми вървят. И да, това се опитал да си направи къща. Браво ти! Вай! Готиното в този сервер е, че когато падаш, не ти взима демидж. Добре, искам да направя нещо, някаква пробно. Нещо там. Добре. Защо ми изглежда така толкова бледа водата? Добре. Това трябва да се премести тук. Ай! Не! Не! Защо натиснах Shift-а? Чакай, мама! Коза! Де тръгна безовчера си? Аре, ма... Само съм си звука. Не смака слушалките за малко. Ето тук бях пренощувал. Наистина ли? Там ли бяха? Не, аз мисля да намеря баям, който то скелет. Вау! Когато се търсях байома, преди да видя този, бях видял някъде през денят спалнати ендермени скелет с брони и зомбита без брони, с брони и не горяха. Но бе, къде бях пренощувал, бе? Добре. Това нещо като остров ли мога да го нарека? Добре. Тук виждам едно каблстоун. Отдолу виждам. Водно царство. Чакай, количество нека се доближа до той. Бе! Това нещо взема демидж, значи. Где сме? Така, ще кажа, че намерих водно царство. Добре. Готино. Не искам да живея в пустиня, затова искам да съм на много далечно място. Не, моля ти се. Тук определено искат да излязат. Така, малко клип преди ревюто, само да видя нещо. Не. Или пред бегане на линия, така че може би днес ще снимаме или в петък. В петък не сме надаскало. Вау! Как готино е направено. Как готино се е спалнало тук. Мисля точно да видя какво ще стане. Нищо няма стане. Отколкото е време да пътувам, мисля, че скоро няма да намеря земя. С това ще скипна видеото, докато намеря земя. Намерихме земя и като нубовете ще се заровя под земята. Едната айрон. На някъде ще се заровим. Аз предлагам...
Намерихме земя. Намерихме земя. Съм доспална, за да си взема работите, но ще изчакам до деня.